Аз съм Теди и днес ще направим ракета в Майнкрафт по един начин, който видях в YouTube, защото ми стана интересно. Другите ми опити на ракета даже направили си. Сега почваме. Слагам един тук, слагам един тук. Да преценим как беше. Така. След това така. Спалите се главата. Така. След това така. Преди това сложите така блокче. Много е важното. Набързо го направим. Видеото ще бъде за кратко. Така. Видях от един ютубър. Написах how to make rocket for how to Minecraft make rocket. Май така беше написах. Ето една ракетата отгоре. Да. И то така ще бъде. И след това, като щупите най-долния блок, вече сте готови с вашата ракета. Става ви като за трамплин. Ама аз ви предпоред така да стоите. Това е другата ракета, където не знам защо е там. Тя прилича на Хикс. Ама ракетата наистина. Сигурно е друго. Това е самолет. Ракетата бе. Прилича на самолет далеч. Понякога до максималната височина ще спре. Ама... Дразна се вече! Извинете хора, това бях аз. Славя. Където показвам странно и много. Вижте ми една. Не можеш. Защото аз ако не съм пуснал камерата. Почти сме стигнали, показах ви. Това ще бъде днешния клип. Надявам се да ви е харесало. Абонирайте се с канала, с камбанката и лайкнете. И до скоро виждане. Чао!